Каляне? Чак. Аре, бързо! Пресичаме ли? Спиров, имаме ли коментар? Не! Коментар за действията! Полицията с нас! Окей. На кой сап иска? Не знам, аз не знам кой е виновен. Кой е виновен за това? Искам тук лица да ми се обяснят. Кой е виновен за този процес? Аре, снимайте ги, бе! Аре, снимайте ги, бе. Реагирай, стоп! Къш, бе! Снимай цветно изан това шъпче. О, той е лош. Ние... С тях ли сме, Калуяне? Да, с тях сме! Окей, с тях сме! Ние сме рая на пълните! Той е виновен, ти си виновен, аз си виновен. Знаете ли какво? Бате, синьоне! Дайте по-добре да се чупиме, защото... Отваря, бе! Чупиме се! Що се? Защо се чупим? Ще заградат и нямам да може да минем после от никъде. Ще можем, бе! Аре! Айде, ще може да минем. Мафия! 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 Ела тук, сега ще ни снимат! Сега ще ни снимат. TV7! Здрасти! И ти! Чай, бе, Калуяне ще въздуха, бе. Въздуха, Калуяне. Да не ми пият нашите елате. Той е път. Той е път. Той е път. Той е път. Аз се обичам, Защо? Защото си взема да видиш. Моля. Брат, проблем. СМС за вас! СМС за вас! СМС за вас! СМС! Да, СМС за вас! Ой, да! Кой е Спиров? Чай бе, чая. Няма снимай как аз ще снимам. Мъка бе, Спиров. Няма. Моля? Как ще ли? Да. Това ще бъде излучено във Фейсбук. Ти много се смееш от глави, страта се чупи. На този трябва да му се чупи главицата на едно, на това. Че някъде снимаш. Не знам, защото ти си виновен. Би трябва да целуна, обаче няма. Няма. Това е заради мишето. Заради мишето ли? Не ме снимай, бати, защото имам пъпки. Ще ме убие. Що сдухаха всички? Що сдухаха всички между другото? Абе, ти ще клекне, аз само отивам да клекнем и ние. Ти ще клекнем. Аре, аз ще ходя клекна с тях. Аре, и аз ще ти я клекна. Не се излагайте, ли каза? Това е корумпираният тип на Бойко Борисов. Ти ли си? Ти ли си? Не ти си. Искам автограф си. Браво!
пак сирни. Дали смърт! Няма нещо да За Турция. За Турция? Не, за България. А, окей. Какво е, бе? Какво? И проблеми. Не знам. Има Говориш за турците ли? Аз за Турция. Ти за турците, бе. Искам да кажа за турците, че са ебати, резняците се махат от нашата държава. Така? И да ми го ядат всичките, защото моя поне не е рязан. Така е. Добре. Към вас. Много ядосани хора днес. Тези кучки обичат да слушат стара народна българска музика. Много са ядосани поради тази причина. Затова искат се махнат другите турци. Стига си сверил! А ти стига мигал! Всички са ми виновни. Е, той там къде свети, стига си светил! Ти, бе. Ти. Ти! Ти! Ти имаш друга майка. Сега да намерим женско. Няма женско. Цялата тълпа е ядосана поради тази причина, че няма женско. Искам да пия лате, това с кучите. В смисъл, когато срещнат с кучите, почна. Окей. И аз това между другото. Спиров, и ти ли така искаш да видиш? Ти си уста, камера! Няма бе, бате, ние седим отстрани. Ай, виж, че кой ще ми напие, бе, бате? Според мен са Ти няма да лути се си, пият. аз като съм с вас, нямам проблеми, които са. Според мен са няма да